Учредиха награда на името на най-големите български дарители Евлогий и Христо Георгиеви. Наградата ще се дава за принос в три категории – образование, бизнес и дарителство. Двамата братя са радетелите да бъде изградено първото висше училище в България – Софийския университет. Те даряват 18 тона злато за строежа на сградата и преотстъпват земята под нея. Затова връчването на наградите ще става именно в Софийския университет всяка година на 11 май. А Нова телевизия е медиен партньор на инициативата и ще излъчва наживо церемонията по награждаването. И ние имаме за цел да изнамерим и да покажем, да поставим в прожектора, на вниманието на обществото, тези достойни българи, които изповядват ценностите на образованието, дарителството и успеха в бизнеса. Това е идеята, за това учредяваме ние тези награди. Да бъде пример, да бъде модел за почтения бизнес в България, за хората и кръга от личности, които се стремят почтено, подобно на братя Георгиеви, със своя интелект, с последователността в търговията си и банкерските операции, да служат на България.